Здравейте, приятели! Първия сняг падна, навлязахме в последния месец от годината и наближават рождествените празници. Празниците, които носят позитивно настроение, които носят доброта, човечност, хората стават по-човечни по това време. По принцип всички празници носят специфичното настроение на това, за което празнуваме. В случая празнуваме раждането на Исус Христос, раждането на самият Бог, който сътвори света, Вселената и човека като венец на творението, и идването му на земята с една специфична, конкретна цел да възстанови загубеното взаимоотношение между човек и Бог. Самият той показа с живота си как да живееме, за да можем да достигнем до Бога. Исус Христос живя по начина, по който всеки един от нас, ако живее, ще имаме мир с Бога, ще имаме мир един с друг. Земята и човечеството ще бъде в абсолютен и пълен синхрон с небето. Какво по-хубаво от това? Да има мир, разбирателство, да няма корупция, да има добродетели в хората, да живееме според християнските добродетели, които Исус Христос дойде да ни покаже и да ни научи как да го правиме. И на тези дни аз препоръчвам да си отвориме Библиите, който няма да си купи. Библията е задължително четиво за всеки един християнин, всеки един, който вярва в Бог. Трябва да има Библия. И трябва да сме чели Евангелията. И трябва от първо лице да познаваме думите на Исус Христос, на нашия Бог, в който вярваме. Трябва от първо лице да се запознаеме с Неговото учение, с начинът му на живот. Не някой друг да ни го предава, не попа да ни го предава, не пастора или който и да бил религиозен лидер или водач. Но ние трябва да се запознаем от първо лице, защото всеки един човек може да ни предаде по различен начин, изкривен или частично истинен, според неговите разбирания. Така че ние трябва да си отворим Библиите и да видиме какво пише там, какво Бог ни казва. Това са едни от любимите ми празници, защото по това време на годината хората забравят за лошите неща, забравят за войните, забравят за къвгите, помиряват се, започват да вършат добри дела, започват да искат самите те да вършат добри дела. И това не е случайно, това е поради спецификата на празника. Както казах, ние празнуваме раждането на Христос, празнуваме добродетелите, на които Христос ни учи, започваме да мислиме върху тези неща и започваме да искаме да ги вършиме. Какво по-хубаво нещо от това да искаме да вършиме добрите дела на Христос през цялото време, през цялата година? Тогава няма да имаме всички тези проблеми, къвги, войни, няма да имаме корупция. Ако большинството хора бъдат добронамерени през цялата година, така както сме добронамерени сега по време на рождествените празници, тогава корупцията в България ще бъде сведена до минимум, а може би и изличена. И знаете ли нещо интересно? Корупцията вирее там, където има почва да вирее. Корупцията вирее в общество, което е злонамерено, егоистично, покварено общество. Но ако едно общество изповядва добродетелите на Христос и живее според тях, това нещо влияе, приятели, на всички нива, от най-ниското до най-високото. Моралът е заразен, също както и покварата. Така че ако нашето общество е морално стабилно, ако изповядва християнски ценности и живее според тях, то тогава това ще повлияе на всички нива в държавата, на всички хора, ще бъдат повлияни малко или много. И в един момент корупцията ще пресъхне, защото няма да има почва, където да вирее. И това е моето рождествено пожелание към всички, да приемеме тези добродетели, които Христос ни оставя. Да ги видиме какви са лично, да се заинтересуваме лично, не да гледаме телевизията, какво ще ни кажат от новините, не да чуеме попа, какво ще ни каже, или някой лидер, който има авторитет в нашите очи, но ние да отвориме Библиите си, да се заинтересуваме. Ние лично, какви са думите на Христос, какво е посланието на Христос към човечеството, към нас. Да го приемем при сърце и да започнем да го живееме крачка по крачка. Промяната няма да стане изведнъж. Не е лесно да бъдем добронамерени през цялото време, но ние трябва да започнем да го желаеме. Трябва да проявиме лично отношение. Бъдете благословени и имайте хубаво време с Библията и с Бог.
сме саме. Нека Той да ви открие добродетелите, които е заложил в нас. Те реално са в нас. Тези добродетели Бог ги е заложил в нас. Само трябва да ги поискаме и Святият Дух на Бог ще ги възроди в нас. Не е трудно, но трябва да положим усилия, защото от друга страна противникът на Бога също не спи. Той ни тегли чрез пожеланията и страстите на този свят към корупция, поквара, кражби, лъжи, изневяри, неща, които деградират взаимоотношението ни с нашите ближни и с Бога. Неща, които ни лишават от удовлетворението да бъдем в мир и хармония с Бог и с ближните си. Това е моето пожелание, приятели, за тези празници. Нека тази година лично да се ангажираме, да видим какво е посланието на Бог към нас в Библията, специфично в Евангелията, където е описан начина на живот на Христос, което е и начинът на живот, който се очаква ние да водим. Нека да бъдем като Христос. Празнуваме раждането на Бог, раждането на Христос. Нека да ходим по Неговите стъпки, да бъдем Негови последователи, Негови ученици. За тази цел трябва да отворим Библиите и да видим какво Той ни казва, какво Той ни учи. Весели рождествени празници и честито Рождество Христово!